Вицепрезидентът Илияна Йотова присъства на церемония, посветена на 170-та годишнина от рождението на Стамболов. Тя направи изявление по актуални политически теми. Знаете, ключовата сюжетна линия, престрелките между Делян Пеевски и президента Румен Радев. Нека да чуем какво заяви по темата Илияна Йотова. Фошман, за мен няма новина, защото войната с президента продължава. Затова казвам, че няма новина в това, което се случва. Може би в момента сме свидетели на трети сезон от тази война. Първият беше президент и войната в Украйна, втората президент и конституция. Сега очевидно сме за кожата на един президент. Има сериозни обвинения за корупция в президентството. Да се срещнат на политическия терен. Как ви звучи тази оферта, това предложение? Като какъв го призова? Като лидер на партия, евентуално. Аз не смятам, така както познавам президента Радев, че би се подал на който и да било, за да създава партия. Още повече да му се диктува кога това да стане и как това да стане. За всичките години, с които работим заедно, аз съм се убедила, че това е човек на честа, че спазва до буквата на закона всичките правила, и конституционни, и законови. И може би точно това сглобката не може да му прости. Защото от началото на сглобката той не стана част от нея, макар че имаше такива оферти. Той за нито за секунда не ратифицира незаконовите им действия, точно обратното, винаги се обръщаше към Конституционния съд. Това не се прощава. Подготвя ли обаче политически проект? Разбрахме, че вече има регистрирано в патентното ведомство движение. И сега. Да припомним хронологията. Политическият скандал разтърси държавата вчера. Още в ранните часове председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски изпрати до медиите въпроси към прокуратурата и службите, свързани с евентуална корупция в президентската институция. Последва контратака от Румен Радев, който видя страх от нов негов политически проект, а няколко часа по-късно Пеевски призова Радев да се срещнат на политическия терен. Марияна Турманова с обобщението по темата. Писмото си Пеевски настоява компетентните органи да информират за сигнали, проверки и дела по случаи, свързани с евентуална корупция в президентството. Няма да коментирам господин Магницки. Бълзак отдавна е заявил, че една от най-отблъскващите привички в древните души е това, че подозират своите низости от другите. Радев определи твърденията срещу президентството като спекулации и на свой ред отправи призив. Да изкарат всички сигнали, преписки и дела за БТК, за Булгартабак, за КТБ, за ББР, за язовири, магистрали, митници, НКЖИ, за Дунари Темко и отравянето на Гебрев. Всичко да се проверява чудесно е, всичко, което казва и мистър Кеш, да бъде проверено. А държавният глава за първи път коментира и създаването на свой политически проект. Самата ситуация е такава, че появата на алтернатива е неизбежна. Всъщност цялата тази режисирана медийна истерия издава страх от нова партия. Той как решава това, мистър Кеш? Като последна инстанция в държавата, диктатурата му свърши, няма да се повтори. Единството, което е чудесно, изкара го от удобния комфорт на уютния му кабинет. Той излезе, каза, че ще прави партия. Чакам го на терена. Ръкавицата е хвърлена, аз я приемам. Страх имаше в неговите очи. Очаквам да си поеде оставката и да го видя на политическия терен. От ДПС очакват имунитета на президента да падне съвсем скоро. Но Пеевски наказа дали се готвят за импичмент. Ако внимателно прочетете в Конституцията, има си процедура, нали, за сваляне на този имунитет. Тоест има възможност да поискате импичмент. Така? Не, нищо не казвам. Чакам да получа отговор, но нека си направя запитванията. Те прибързаха днес да отговарят, преди ми видят питанията. Премиерът Николай Денков също коментира темата, като заяви, че всички сигнали трябва да бъдат проверявани и да има резултати. Че точно от тази трибуна ясно казах, че в службите виждам сляпо петно. Надявам се всички други всъщност да подкрепят възможността ефективно, сравнително в кратки срокове, и с крайни резултати да бъдат проведени тези разследвания и истината да излезе наяве. Според мен има много касиери. Много касиери, има много малки кученца, които влачат плячка в тъмната институция. За новините на Нова, Марияна Турманова. Бившият правосъден министър Антон Станков е тук при мен в студиото. Здравейте, господин Станков. Здравейте, добър ден. Какво става в държавата на политическия терен? От една страна президентът казва
мистер Магницки. От другата страна председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски казва мистер Кеш. Какво е това наистина? Значи този двубой, да го сложа в кавички двубой, изглежда доста личен. Личните битки обикновено са тогава, когато се състезават хора в мажоритарни избори. Може би господин Пеевски направи сериозна заявка за кандидатиране за президент. Нима, мислите ли, че това закрие? Казвам, може би, не мога да... Не знам, нали, но така това противопоставяне лично е характерно за този вид политически двубой. А можем ли да разсъждаваме от другата страна, откъдето виждаме президента Румен Радев и всички от тези приказки по отношение на бъдещ негов политически проект? Визирам движението 3 март. Значи президента Радев остана в слаба позиция. Тоест да не би това да е опит да се елиминира евентуалното излизане на президента Радев вече като политически лидер? Защото има покана, елате да се срещнем на политическия терен. Така е. Лична. Как беше? Приемам ръкавицата, хвърлената ръкавица. Да. Казвам ви, опитът ми в политиката сочи, че такъв личен персонален конфликт говори за мажоритарни избори, които са президентските, евентуално. Възможно ли е цялата тази така медийна разправия, нещо, което честно казано, може би не ни изненадва, защото сме виждали много такива политически престрелки досега. Но може ли тази разправия, тези престрелки да прераснат в процедура по импичмент? Знаем, че чисто юридически това е тежка процедура от гледна точка на хода и от гледна точка на депутатите като мнозинство. Значи от гледна точка... Даже може да разкажем всъщност какво се изисква. От гледна точка... Даже не на математиката, а на аритметиката. Необходимото мнозинство за образуване на процедура по импичмент в парламента го имат. Въпросът е доколко ще бъде... Колко е то, да го кажем? 161 гласа така им трябват. С промените в Конституцията доказаха, че имат могат ли да ги съберат. Въпросът е, че този проблем политически, да, ще бъде решен в Конституционния съд. Основанията трябва да бъдат много сериозни, каквито аз в момента не виждам, честно казано. Така че по-скоро не вярвам. Това си е част от общо напрежение, така политическо. Четах едни анализи, съм склонен да се съглася с тях, че всъщност е една подгрявка за евроизборите. За кого обаче? За всички. А Радев? Също. Той би могъл да... Мислите ли, че до тогава може да излезе с политически проект, за да участва в европейски избори, въпреки че той е президент и не може да оглави политическа формация? Не е необходимо той да се обяви като лидер. Да. Това е ясно. Само може да демонстрира подкрепа, така че... На него Конституцията не му виждали позволява да бъде да оглави политически проект. Такива техники проект сме виждали. Възможно е. Мисълта ми е, че остава доста малко време до юни месец, за да излезе един политически проект и да излъчи свои кандидатури. Или изобщо не сте скептичен по темата? Политическият тайминг е подходящ. Мисля, подходящ, че до юни има може време. Да. А правите ли, допускате ли такава прогноза, че това се готви на практика? Не са за подценяване такива анализи. В смисъл, имат си своите основания. По отношение на думите на Делян Пеевски за мистер Кеш, че има касички, които му носят плячката там в президентството на президента. Всички тези въпроси, които отправя през медиите към МВР, към прокуратурата, желание да се разследва, да се подадат сигнали. Между другото, БСП също в 13 часа, ако не се лъжа, 13:30 днес на пресконференция ще бъдат предоставени всички сигнали до прокуратурата и инспектората на ВСС и питания от трибуната на парламента за злоупотреби по време на управлението на служебните кабинети на президента Радев. Очевидно, там има своеобразна атака. Вижте, трябва ли да се разследва? Как се разследва? Какъв сигнал трябва да имаш, за да се сезират органите? Ще да започна малко по-отдалеч. Президента загуби политическа инициатива по повод промяната на Конституцията. Той беше обявил, че ще има негов проект за промяна.
не го лансира в момента, в който Народното събрание тръгна да променя Конституцията. Критиките му, изразявайки се в атака в Конституционния съд, са ясни. Но оттам нататък нещата се задълбочиха и мисля, че, както се казва, крушката си има опашка. В момента това, което виждаме, е част от една по-цялостна атака към него. На първо место, да не забравяме, че президентската институция беше толкова усъкътена сега с промените в Конституцията, че той спокойно, който и да е президент, трябва да застане до гвардейската рота и да козирува и толкова. Това обаче все още не е затворена страница, защото те първо ще чуем какво ще каже Конституционния съд. Те видиме, да, но така или иначе пък е факт и приемането на промени в Конституцията с едно голямо мнозинство. Възможно ли е, вие казвате, нали, че нямате данни за някакви престъпления, но допускате ли варианта, в който вижте, да влезе прокуратурата и да разследва? Моите уважения, но до тук сме, раздаваме правосъдие на медийно ниво. Няма реални някакви действия. Он е опит на бившия главен прокурор Иван Гешев да предприеме някакви конкретни мерки. Ето там беше влизане беше директно в президентството. Беше на ръба на закона, и... според мен, да. Но така или иначе, това беше единственото конкретно нещо, което е направено. Оттам нататък работим с слухове. Да ме прощават медиите, не искам да обиждам. Ама то не обиждате нас. Те политиците говорят, ние в крайна сметка информираме нашите зрители. Когато един политик каже, че нещо се случва там в президентството по отношение на кеш и някакви такива неща, нормално е ние след това да задаваме тези въпроси. Интересен е обаче сблъсъка, казвате персонален, и напълно допускате двустранно развитие на нещата. Господин Пеевски президент, например, или пък господин Радев политически лидер, и това е прекият сблъсък личностно, казвате. Нека на терена. Да си даваме сметка, че в момента лидерската позиция на господин Пеевски се изразява само в председателство на парламентарната група. Много интересен феномен се наблюдава в момента, който всъщност не е феномен, но центъра на властта се премести в парламента. Знам, че ще кажете, че България е парламентарна република. Да, така пише. Но винаги традиционно до сега изпълнителната власт е била центъра на властта. В момента имаме малко символични министри. Как да кажа? Не виждам хора, които правят политик там. А всичко отиде в парламента. Големите играчи политически са в парламента. Бойко Борисов стана и той лидер на парламентарна група. Наблюдаваме едно преструктуриране, така да го кажа, на политическия терен. В смисъл, може би наистина ще станем парламентарна република най-после. Връщам ви на импичмент процедурата. Ако трябва да обобщим за нея, правите ли прогноза, че това нещо може да влезе в ход като инициатива от страна на депутатите? Значи, теоретично е възможно. Имат мнозинство, както теоретично говорихме. Е възможно, не ми се иска. Това ще бъде срам за държавата. Но и трябва конкретика по отношение на нарушаването на Конституцията от страна на президента. Ако има достатъчно сериозни аргументи, аз съм убеден, че президента ще си подаде оставката, запазвайки честта и достоинството. Но не мисля, че такива аргументи до сега са показани. Слушах сутринта, между другото, анализатори и политически наблюдатели в Здравей България. Искам да ви попитам нещо, което на мен лично ми направи впечатление като изявление от страна на Петко Георгиев, който каза да наречеш Делян Пеевски господин Магницки е гавра с паметта на Сергей Магницки. Това е човек, който беше убит в руския следствен арест 7 дни преди да изтече едната година. Максимално допустимо задържане то е било извършено, защото разкрил рекетьорство и корупция на най-високи нива във властта в Русия. Да използваш името на този човек, за да кръстиш Пеевски, е липса на всякакъв политически усет. Това е абсолютно недопустимо и грандиозен гаф. Съгласен ли сте тук? Не. Защото разбирам президента защо е употребил това определение. Делян Пеевски е включен в списъка на лицата, които търпят ограничения по закона Магницки. И в този смисъл е за мен е това изявление.
Добре, цялата тази... Стриктно погледнато, да, господин Георгиев е прав, но чак толкова... Сега все пак говорим за политическо говорене, а не за юридическо. И за да обобщим и този скандал, той ще си остане такъв политически по-скоро, няма да излезе от тези рамки. Или допускате, че наистина може да предизвика нещо повече? Не ви разбрах въпроса, прощавайте. Този политически скандал, тези политически престрелки, буря в чаша вода ли са? Или ще проистече нещо повече? Проверки, сигнали конкретни, които ще бъдат внесени към всички възможни служби и прокуратурата? По-скоро е създаване на такъв фонов шум, както се казва, за европейските избори. Не вярвам да има някакъв реален. А президента уязвим ли е според вас в някои от тези направления, в които е обвиняван? Служебни кабинети? Въпрос няма на... данни. Значи аз съм юрист. Да. Въпрос на доказателства. Ако някой извади нещо на масата, тогава мога да коментирам. Ами сега, ще видим и след обед какво ще представят от БСП. Както казах, и те ще дадат брифинг с всички сигнали, които са изпращали по отношение на служебните кабинети на президента Румен Радев. Влязохме в малко политологичен анализ, да не кажа доста. Поканихме ви да си говорим за още неща обаче. Хубаво е, че разяснихме процедурата за импичмент и вашия поглед, разбира се, над политическия терен. Резултатите за България от индекса за възприятие на корупцията 23-та година не сме добре. В оранжевата зона сме. Да, не сме в червената най-лошата, но пък с Калин Славов обсъждахме в аванс данните, който е директор на Прозрачност без граници. И той каза, всъщност, борбата с корупцията и реформата остана сякаш само като заявка от страна на властта. Съгласен ли сте с тази теза и какво може да кажем за прословутата правосъдна реформа? Направиха се промените в Конституцията. Сега на къде? Трябва да се пипа и закона за съдебната власт. Значи, за борбата с корупцията, с две думи да кажем, че никой не обясни причината за сглобката. Така наречена. Всъщност... Причината там, бяха конституционните промени. Там е сянката на корупцията. Така че тая тема до тук приключвам. А що се отнася до съдебната реформа? Тя е нещо като вечния двигател. Имам чувство, че винаги ще съществува. Без да бъде реализирана. Нямаше анализ. Нямаше критика на досега действащия модел. Конституционен. Проблемите бяха направени силово. Бързо, без необходимото обсъждане. Сега аз съм инициатор на първите промени в Конституцията, 2003 година. Тогава и четирите парламентарни групи, които бяха в Народното събрание, събрахме се, говорихме, обединихме се. Това засяга всички хора в държавата. Силово правене на промени в Конституцията, особено в главата съдебна власт, не говори добре за политическия стил на управление. Така навява спомени от преди 89-та година. И от тук на къде? Какво следва? Ами от тук на къде? Сега ще правим реформа на реформата, сигурен съм. Какво ще Конституционният съд има тежката задача да се произнесе по конституционно съобразността. Да. Да въпрощават зрителите. На извършените промени. На първо место от към процедура, на следващото место от към компетентност на Народното събрание, обикновено Народното събрание. Това са важни въпроси. Ако... Да, верно е, нали, прословутата приказка, закона е врата в полето. Ама ако има добър вратар, може и да пази. Така че... Закона е нашия обществен договор. Ние сме се съгласили да живеем с този закон. А в момента нещата малко насила се прилагат.
Благодаря ви, господин Станков. На финала на нашия разговор сме излезе информация, между другото, че Софийската градска прокуратура е издала европейска заповед за арест спрямо руски граждани, обвинени за тероризъм. Тази тема тепърва ще следим. Свързана е с взривовете в складове за боеприпаси, извършени в периода 2011-2020 година, предполагам, че, се, да, че си спомнете. Да, да, спомням се. Шпионаж, тероризъм и причина за тези взривове. Имаме ли проблеми с службите? Ами, коя година казахте, че се взривуват? В периода 2011 до 2020 година. Предмет на разследването по досъдебно производство са 4 взрива, извършени в периода 2011-2020 година. Ако 2011 година няма подходящо разследване, да знаем кой, какво, как е направил, имаме ли проблем с службите? Сигурно имаме. 2011-та, днес сме 24-та. Сигурно имаме проблем. Къде е той според вас? Вие сте бил и все пак и бивш правосъден министър. Всякът съм бил бивш правосъден министър, това не мисълта значи, че ми съм... Били сте в машината, на държавната машина, от гледна точка на стиковка, работа, служби, взаимодействие между различните звезда, ако има изобщо работещо такова. Вижте, аз работих много с нашите служби по повод либийското дело. И бях с отлични впечатления от хората, с които работих. Да. Но не мога да дам оценки. Това не е моя работа. Благодаря ви, господин Станков. Тепърва се надявам да научим повече и по този въпрос. Наистина акцентирахте правилно от 2011 до 2024 година. Какво се е случвало? Какво се знае? Благодаря ви за най-често това. Най-често променения закон. Най-често променения закон. Наказателно-процесуалния кодекс. Това лошо ли е? Средно 4 пъти в година. Лошо ли е това? И защо? Това правила ли са? Които се променят... Средно 4 пъти в годината. Благодаря ви. Продължаваме напред, уважаеми зрители. Една реклама и очаквам следващите ми гости. Професор Михаил Константинов и Колю Колев тук в студиото на Твоя ден.